някои хора работят трябва. Бе, Бождаре, ти си супер, бе! Пулио, ти си супер, бе! Двама приятели, двама братя, смята уникално работят специалисти на арматуристи, кофраджисти. Който гледа този клип, да се заинтересуват по най-бързия начин да ги фащат. Иначе, ако не ги фащат и, ще ви пада почта. А ги фащат и тях, почта става абсолютно оригинална, уникална. Браво, момчета! Това става бетон, бе, братко. Няма бетон, Са бетона ще ga слагаме. Това няма мъртво. Бождаре, я те видя малко. Така, я Пулио, да те видя малко. Така. Хайде, добре. Дайте един коментар малко. Ариба. Почел. Брате, му дърдаката, бе. Коментара не сме много добри за арматурата. Кофраджисти, арматуристи, зидари. Смятай за всичко са способни. Разбирайте, който гледа този клип, да се заинтересува. Вакарен товар номери. Който гледа този номер, дай си номера. 089 2 75 10 99. Чухте ли номера? Ако не можахте да го запаметите в мозъка си, въртете назад малко кадъра и да го чуете по-спокойно. Пулио, кажи си номера. Аз не го знам на Изус. Не го знаеш? Не го знам на Изус. Номера не го знае, ама арматурата го знае. Момчета, който гледа този кадър, и това момче Бождар, той си даде номера и когато не може да го засичат и този номер, превъртете кадъра малко назад и подобавете, ще го чуете. Добре ти! Добре ти! Фирма добре.